Дюпон Пионер България. Продуктите за растителна защита и семената на световния лидер са добре познати у нас и са обичани от голяма част от нашите земеделци. Компанията непрекъснато обновява продуктовата си листа и много фермери разчитат на иновативната селекция и растителна защита, които експертите на Дюпон Пионер им представят. Какво предявиха най-голям интерес фермерите тази година на бата на вашия щанд? Тази година отчитаме изключително висок интерес относно царевичните вегетационни хербициди, именно новите ни хербициди Principal и Principal Plus. Това са две наистина ефективни решения за пълното извеждане на борбата с всички икономически важни плевели при царевица. При заплевеляване с житни плевели решението е Principal за борба с балур от семена и коренища, а при смесен тип заплевеляване препарата Principal Plus, който е за пълен контрол над всички плевели и гаранция за един абсолютно чист посев. Резултатът е наистина поразителен. Друг фокус тая година е засилен интерес към нашите инсектициди, добре познатите Кораген, Ланат и инсектицид от най-ново поколение Авант, като химична група оксадиазини. Ефектът в рапицата беше наистина поразителен. Най-дълъг период на последействие от порядъка на 14-15 дни, приложен с прилепителя Codasite, също нов наш продукт, просто се получиха уникални резултати. Каква е разликата между Principal и Principal Plus? Principal е комбинация от никосулфурон и римсулфурон за контрол на предимно житни плевели, като балур и коштрява в царевичните посеви, приложен във фаза до 7 лис, а Principal Plus е комбинация никосулфурон, римсулфурон и дикамба за контрол на всички житни и широколисни плевели в царевицата, приложен до фаза 6 лис. Какво друго предизвика интерес у посетителите? Тази година наблюдавам също засилен интерес към хибриди на фирма Пионер, главно експрес технология. Стартира също и там приложението на хербицида експрес с тренд. Ефекта също, който не го е наблюдавал, може да посети на откритите дни съвместно с Пионер и да се убеди сам. Къде могат да видят ефект от приложението на тези препарати? Тази година имаме много опитни полета в цялата страна. Някои от тях са съвместно с фирма Пионер. Там са приложени и Principal, Principal Plus и много други наши хербициди. Призовавам всички заинтересовани да посетят откритите дни и да се убедят сами в ефекта на нашите продукти.